хората. Кога съм ти казала, че майка ми не те иска? Що говориш ти? Майка ти сама за неща да чувам за мути неща. Това какво съм това направил? беше на шега. Съм от вас ли? Нямаше ги такива, аз не съм се оженил. Ще влезе един ден в хора. Няма да стане така. Кой ще ти даде дъщеря си така, като крещиш? Виж колко ще взема най-долната, ще взема, няма да си ти. Аз не искам да съм ти жена. Няма как да ми стане жена. Ама аз няма да ти стана никога жена. Боже... Но ти наранен си от нещо, но не смятам, че е от мен. Ще кача всичките сценарии, абсолютно всичко ще кача. Няма никакво сценарий, хората знаят. Да кажеш, оставете ми момчето, така. Още повече слизаш надолу, спри се потъпва. Аз се издигам на друго място. Като слизам при тебе, на друго място се издигам. Това трябва да си сигурен. Не е при мене. В момента много добре знаеш, при теб няма какво да се издигам. Ти с твоите последователи има ден индийката, с тях ляга, с тях заспива. Поне да беше като една баба Яга, жената от тях живее стена и умираше, жената пари изкара от последовател. Аз не видях до сега един гиф да ти фърлят. Много те обичат, стоят дедат ти сира, един гиф не ти хвърли. Хайде сега, хора, искам да видя как хвърляте на Яница гифтове, подкрепете я. Всичките, които са ме обидели да я фърлят по една розичка. 1000 човека сте по една роза, стават 100 евро. Давида да е много обичат и много обичат Яница, пък изобщо ни помагате с нищо. Ама не го слушайте, бе, хора, Боже Господи. Да видим, на Яница пращайте, не на мене, глупавите, дори не знаете къде пращате, глупаци. Искам най-големите гифтови да я пращате. На мене пращат рози. На нея пращайте, да видим как стават тия неща. Умряла тя за вашите гледания. Абе, оставете да се развива, да си се оправя, бе. С мене само я слагат. Аз не съм и целия живот, бе. Въквай педал. Точно ти дед ми казам, въквай педал, отива изпраща на Яница, като си голяма работа. Искам да видя как изпращаш. Хора, не ми пращайте розички, не ми пращайте. Защо много хора ми пишат, стоят тук да се правят интересни, атаха, правете я на смешна там. Направих тия на фаронка. Това ли е най-големия гиф? Лъв да видим. Тук стоят, обиждат да кажат, че в момента не могат на Яница Сърчица и пращат от 0,01 цент. Ние сме във вашият клуб. Така, да видим. Какво правиш? Да видим, искам да си платим днеска цирка, айде. Да си платим цирка. Какво става? Изпращат ти от 0,01 цент. Ако имаш и нормални хора, богати при тебе, големи, щеше много по-големи гифтове да ти изпращат. Децата нямат пари, дето си лайкват си такова, дето. Ама хора, не му се докажете. Точно така ви искам. Говори само който може да си го позволи. Ама вие сте по-смешни от него в момента, че му се който може да си го позволи. Вие говорите, защитници е така за интриги. Бързо влизайте да изпращате на Яница. Искам да видя корони слагайте. Точно така. Като че говорите при нея, съместите всички и я подкрепяте както трябва, не тук с думи. Всеки може да говори. Аз сега ще викна комшиката ми и ще каже, това момче всеки ден тук кара просеци, дава им да ядат храната си, дава. Той няма кой да яде, за тях дава. Примерно.